Смята се, че следването на алхимичния път е движение против волята на небето. По какъв начин практикуващия трябва да взаимодейства с родовата карма, кармата на страната, на планетата. Но аз не знам това да се смята като такова. Ако в основата на алхимичния път лежи хармонията, срединността и баланса, как това може да е против волята на небето? Против волята на небето е когато човек живее нехармонично. И преди да започнем с трансформация, към което ни зове и алхимията, ние трябва да изработим хармонично състояние, определени свойства в нашето тяло. И това все още не е алхимия, това е базов аспект, който просто ни прави удовлетворени по отношение на самите себе си. Ние трябва да получаваме удовлетворение от нашето съществуване, а след това трябва това да го преведем в практическото, а не да бягаме към практиката, а да не сме разрешили базовото състояние. Затова в даоистката традиция се говори, че в началото трябва да достигнем до определена отправна точка, а след това вече да говорим за карма на рода, страната, планетата. Но виждате ли, отново, ако вашата страна е Атлантида или как ще го разберем това? Или вашата страна е там, където сте се родили? Аз мисля, че много ще кажат, че те са дошли от Древния Египет, например. И тук трябва да се разберем към коя страна повече принадлежим. И ако говорим за карма, трябва да разглеждаме всички възможни аспекти на проявление. Разбира се, разбираемо, че се намираме в определени условия, за да разберем разликата между условията. Например, човек казва, как да разбера в миналия си живот кой съм бил и къде съм живял. За да решиш този въпрос, човек трябва да види в себе си различните честотни характеристики, защото всеки период от живота има честотни характеристики. И ако вие, например, сте живяли в Древния Египет, вие сте имали определени честотни характеристики. Тук сте с други такива. И докато вие нямате възприятие за различните честотни характеристики, то всичко останало е разговор за нищо. Просто от позицията на тази честотна характеристика, в която се намирате, се опитвате да определяте всичко. А затова е необходимо да имате като минимум 3 условия. Честотна характеристика на духа, на енергията, свързана с преобразуването на енергията цин и характеристика на пространството ци, в което се намираме. И те са различни и ние трябва да може да ги различаваме. А въпросът дали трябва да го мислим това, то нека само да се подреди. Но ако не се занимаваме с това, то няма и да се случи. Но трябва всичко да е на време, за да може да се измени. Въпрос. Какво състоянието на безсмъртие превръща хората? За да достигне някой това състояние на безсмъртие, трябва да измените своите характеристики и да се намирате в изменената форма посредством практикуване. Това е като матрьошка. Не трябва да поставяте себе си някъде, където не разбирате характеристиките на своето съществуване. В по-близко до нас разбиране на битието. Въпрос.
да станем безсмъртни в единомоментно, такова, наверно, не съществува. Тоест, планирано движение по определена траектория на живота, вие бихте ли могли да поразсъждавате по безпорядъка на безсмъртието, образа на мислене, състоянието на съзнанието, взаимодействието с външния свят? Вижте, във всички програми и семинари, които правя, аз разсъждавам на тази тема. Въпросът е не е дали аз разсъждавам, а дали вие умеете да слушате какво се говори. И разбира се, достигане на единомоментно безсмъртие е възможно. Зависи човекът с какви характеристики е дошъл. Но тук преди всичко трябва да обърнете внимание на това какво напълва вашия живот. Докато практиката не напълва вашия живот, то вие зависите от ресурси, които може и да не разбирате. Практиката е преди всичко подхранване, второ дисциплина, но най-важното, това е мозъкът. Ние трябва да се развиваме от мозъка, а не от тялото и енергията. В крайна сметка всичко това трябва да стане единно условие.